15 години фондация Стоян Камбарев. Фондацията, която сбъдва мечтите на младите и талантливите. И вече има няколко мащабни и устойчиви събития и кампании. Благотворителният бал в Лондон под патронажа на княз Кирил. Конкурсът Награда за кино 355. Коледната благотворителна кампания Елхи на таланта. Актьорския мастер-клас с холивудската звезда Гари Стреч и Десите Некеджиева. И церемонията за връчване на годишните награди. Наградата за полет в изкуството е най-чаканото и престижно отличие за младите творци в България. Ценното е това, че е единствената награда, която не е строго профилирана в конкретно изкуство, а обхваща широка селекция от талантливи млади артисти от различни области. Уникалната авторска бронзова статуетка бе направена от култовия художник Кольо Карамфилов. През 2014 година тя бе връчена лично от президента на Република България Росен Плевнелиев на театрално сдружение Реплика. Държавният глава връчва голямата награда за полет в изкуството. Единственото, за което той може да помечтае, е неговият народ да полети. През изминалите години младите таланти бяха подкрепени от най-обичаните български и чужди звезди. Подкрепа на фондацията оказа и световната поп-звезда Ли Райан от британската бойбанда Blue, който разчувства публиката с класата и таланта си. Наградата е основана на името на неповторимия театрален режисьор Стоян Камбарев, творец и магнетична личност, за когото театърът бе издигнат в култ и превърнат в тотално изкуство. През 2010 година първата голяма награда за полет в изкуството бе присъдена на кинорежисьора Камен Калев. Другите наградени бяха едни от най-известните ни и утвърдени творци. От този момент фондация Стоян Камбарев взе решение да номинира и награждава приоритетно съвсем млади и медийно неналожени творци и да им дава криле, като реализира техни проекти. Почетният председател на фондацията, президента Петър Стоянов, връчи голямата награда през 2011 година на театралния режисьор Василена Радева. Въпросът е, има ли живот след смъртта? И отговорът е, има. Ако животът е надарен с талант и ако можеш да раздаваш този талант на другите. Голямата новина бе специалната награда, учредена от почетния член на фондацията Надежда Нейнски. Да отидете до Брюксел, за да покажете на Европа какво е лицето на България. Негово величество цар Симеон II бе истински развълнуван, когато връчи прекрасната бронзова статуетка на знаковия кинорежисьор Павел Веснаков през 2016 година. Искам да си изкажа възхищението от това, което видях тази вечер, от тези таланти, които наистина са изключителни. Това, което съм чувал и научавам за самата фондация, действително ме радва за духовни инициативи. Нещо, което заслужава не само аплодисменти, но и подкрепа. Номинирани през годините бяха едни от най-магнетичните млади родни актьори, които получиха като специални награди роли във филмови, телевизионни продукции и спектакли, както и много кино и театрални класове и обучения, като например мастер-класа на английски на номер едно актьорско студио в Холивуд и Лондон. Театралните режисьори Анастасия Събева и Петър Денчев и танцьорите хореографи Васил Дипчиков, Яница Атанасова и Емона Георгиева вече реализираха свои спектакли като специална награда от Столична община. Младите ни кинорежисьори, оператори и аниматори също получиха сериозни награди, а именно продуциране на следващите им филми от Нова филм и нейните партньори, както у нас, така и в чужбина. Драматурзи и писатели през годините бяха селекционирани и изпратени в Германия, Австрия, Латвия и Швеция, като представители на България в престижния фестивал Europe Interplay, най-сериозната платформа в Европа за млади драматурзи. Особено се гордеем с успехите на най-младите ни открития – музикалните. Звездата на класическата певица Мария Славова заблестя още по-силно, след като едва 18 годишна получи статуетката през 2017 година лично от нейно величество царица Маргарита. Феноменалните братчета цигулари Алекс и Мартин Зайранови спечелиха голямата награда през 2015 година. През 2018 носител на наградата за полет в изкуството стана виртуозният пианист Светослав Тодоров, който живее в Лондон. А през последните години изумителният цигулар Лора Маркова и прекрасната балерина Емона Георгиева бяха безапелационни и грабнаха мечтаната статуетка.
Всички музикални открития получават годишни стипендии и много сценични изяви, сред които престижни концерти с камерен оркестър Софийски солисти във Военния клуб, както и ексклузивно участие на всички издания на благотворителния бал на фондацията в Лондон, под патронажа на княз Кирил. През 2020 година в Лондон учредихме Supernova Art Foundation, официалният международен клон на фондацията. Първото по рода си рок-парти с благотворителна цел завърши с голям успех, като част от средствата отидоха за децата от Украйна. Основна заслуга отново имаше бизнес-дамата Нели Беширова, най-големият личен дарител на фондацията. Впечатляващо красиви са и коледните ни концерти на сцената на операта във Варна. Истински фурор предизвика националното турне на авторския музикален спектакъл «Любов» на Десите Некеджиева и маестро Йордан Камджалов с пет от музикалните звезди на фондацията. Започнало от Плевен, Зала България и Варна, като навсякъде билетите свършват за броени дни. Един от първите ни и най-верни партньори – Unicredit Bulbank. Традиционно предоставя специална награда на младите ни художници, а именно реализиране на самостоятелна тяхна изложба и издаване на луксозен каталог в Галерия за съвременно изкуство Unicredit Studio. Художниците получават и финансиране за следващите си проекти от мецената и колекционер Николай Неделджев, както и достъп до други престижни галерии и арт-пространства. През 2012 година явлението в анимацията Свилен Димитров получи бронзовата статуетка и чека от 3000 лева от вице-президента госпожа Маргарита Попова. Година по-късно кметът на София Йорданка Фандъкова връчи голямата награда за полет в изкуството на младия диригент и композитор Страцимир Павлов и неговия уникален госпел хорал. Десетата юбилейна статуетка многоликият актьор Димитър Николов получи от очарователната княгиня Мириам де Унгрия и от почетният ни председател президента Стоянов. Младият актьор бе и специален гост на бляскавия международен кинофестивал в Рим, след което последва нещо уникално и заедно с носителя на наградата за полет в изкуството, изгряващата кинозвезда Елеонора Иванова, бяха поканени от Десите Некеджиева да изиграят главните роли в дългоочаквания трилър The Wheels of Heaven, в който си партнират с холивудските звезди Мики Рурк, Гари Стреч и Джеф Белл. През 2020 година наградата за полет в изкуството получи сензационния и вдъхновяващ 22-годишен влогър и кинорежисьор Крис Захариев. Малко след това той направи истински фестивален фурор с дипломния си филм «Един асансьор разстояние», продуциран от Нова филм. И най-много се гордеем именно с това, че всички номинирани млади творци получават подкрепа за реализацията на конкретни свои проекти, които фондацията подпомага и продуцира изцяло. Над 100 късометражни филма, много самостоятелни концерти и изложби, премиери на книги, записи на музикални албуми, творчески пътувания в чужбина, 3-дневни уоркшопове на водещите ни планински и морски дестинации, с участието на повече от 120 млади творци. Документална филмова поредица «Спирка Европа, София 2019». Мечтана рок-премиера на издадената от нас луксозна поетична книга «Към нея» на мултиталанта Росен Карамфилов и много други. Щастливи сме от големия успех на първия ни европейски проект «Живот като на кино», който обединява музика, кино и фотография и дава поле за изява на над 100, както утвърдени, така и млади артисти. Ето защо истинската мисия на фондацията започва след края на церемонията, а именно реализацията на мечтите и арт-проектите на талантливите млади български творци. А кой ще стане носител на наградата за полет в изкуството Стоян Камбарев тази година, ще стане известно след тайно гласуване от 20-те основатели на фондацията. Все водещи имена от културния и обществения ни живот, с председател на управителния съвет, актрисата и продуцент Десите Некеджиева.